Вече сме в третия ден на 12-тия международен фестивал по тенис на маса Албена 2010, който, както всички знаят, е най-голямото събитие за този спорт в България. Участват над 300 души състезатели от България и от 14 европейски страни, като специално за български състезатели трябва да се отбележи, че тук е целият български елит в спорта тенис на маса. И в момента точно се намираме в залата, когато се провежда първия кръг от елиминациите, след като състезателите, които в Open майсторския турнир бяха 105 на брой, играха в групи и излъчиха по двама души от група. Сега играят по схема за елиминации. Имаме удоволствието да разговаряме с господин Станислав Иванов, старши треньор на българските национални отбори, който е един от директорите на фестивала и благодарение на когото тук организацията е изключително точна. Господин Иванов, какво ще кажете първо за вашето мнение за фестивала като цяло? Първо, добър ден на зрителите на телевизия Добруджа. Значи, това е един прекрасен празник за нашия любим спорт и мисля, че трябва да има повече такива организирани събития. Нивото на турнира тази година наистина е много високо. Абсолютно всички български състезатели от националния отбор, от разширения състав на националния отбор и всички от елитната група са тук за участие. А специално във вашата работа като директор на този фестивал, имате ли проблеми с тази масовост, която беше малко неочаквана? Мисля, че се справихме доста добре, след като вече навлязаха така компютърните системи и електрониката в спорта и става много лесно всичко. Успяхме да се справим, всички заявки бяха в сроки на време, така че се справяме доста добре към момента. Почти няма оплакване от към организационния комитет. Кои според вас са лидерите специално в майсторския турнир? Вие си познавате състезателите. Аз предполагам, че някой от тях ще бъде човека, който ще вземе голямата награда. Най-интересното на нашия спорт е, че до края не се знае кой ще бъде победител, но основните фаворити са националните състезатели Константин Парапанов, Теодор Йорданов, Кирил Попов, Владко Петков. Също така има и добри чужденци. Мисля, че ще бъде доста интересно и до края няма да се знае кой ще бъде победител. А какво ще кажете за женския Open, който тази година, за разлика от предишните, е с доста по-голямо количество участнички? Значи тук е нашата най-добра състезателка от девойките и нашата надежда в тениса на маса, така да се каже, която преди 3 дни се завърса от Европейското първенство за юноши и девойки в Турция, където тя игра почти без загуба в отборното първенство. Това е Сибела Исмаилова и мисля, че тя е основен фаворит за спечелването на женския Open. И малко извън фестивала, ще ни кажете ли нещо за плановете за развитие на нашия отбор, нашите национални отбори? Най-близките състезания от европейски или световен мащаб, в който ще участвате? Какви са перспективите за по-нататък? През месец септември предстои европейско първенство и мисля, че този турнир е една добра стъпка за така добро представяне и поддържане на добрата форма и мисля, че ще видим доста силни игри тук и надявам се всички да намерят място в националния отбор. И да ви пожелая ползотворна работа и преди всичко успех с националните отбори на България. Нека да виждаме вече и медали от европейски и световни първенства в този спорт. Основно от европейски, защото на световните знаем, че там те са запазени за азиатските състезатели. Всичко добро ви желая. Благодаря и аз. Всичко добро и на вас.